Здравейте на всички! Днес играем Mini Games с Hunger Games и сега ще играем Hide and Seek. Играта започва след 28 секунди. Има малко плеери, защото понеже сега е някъде обяд, аз съм малко с запушен нос, болен съм. Маличко. Да, малко. Играта започва след 16 секунди. Този мап на мен е много добре познат, само да не съм сикър. Да. Това е един сървър. Това е сървър, който се казва Minecraft. Може някой да го знае, който гледа клипа. Ще има IP в описанието. Аз съм него работил дърво. Така. Аз скоро ще умра. Защото ти ще ме намерят, не за друго. Аз вече съм солидна блокче. Не са. Той аз съм на все пак. Бре, що си игра? Ето. Стрек. Извинете. Стигай. Аз съм зад него. Той не ме вижда. Така. Така. Аз ще го следвам през цялото време. Защото ме ще ме намерят. Защото аз съм на Ние сме нови в снимането с приятел. Добре, може ли да обясня нещо на хората? Извинявай много. Обяснявай. Значи ние с него сме нови в... Това е моят първ клип, той още не е направил първия негов, който те качи. Ние ще снимаме на каквото вие кажете. В смисъл, предимно ще снимаме Mini Games. Снимаме един епизод Mini Games и 3 примерно някакъв survival. Разбирате ли? Нещо такова ще правим. Но Mini Games винаги ще снимаме, защото ние много обичаме. И се да дойда пред теб да ме видят заедно как се игра. Не, благодаря. Тебе, няма да видим, но все пак. О, някакъв зантко би. Не, и така, и... Кажи къде си да го доведа. И ще играем, нали? Той няма да види. Кажи дали искате така да е. Дали искате така да... Така да ги редуваме. Или изобщо да си имаме Mini Games. Но не вярвам. Да снимаме survival. Да, survival повече, ако искате да снимаме. Кажете, напишете в коментарите. Също, аз играя Minecraft не отдавал 6 месеца някъде. И нямам премиум акаунт. Ако някой знае как да прави безплатно премиум акаунт, моля, защото аз не мога да дам 40 лева за премиум акаунт, разбирате, просто нямам толкова пари. Това 40 лева са си много пари. И ако някой знае как, моля да пише или да ви каже премиум акаунт. Скайпа ще го сложа в описанието на клипа. Моя скайп. Фен скайпа, не. Така. Фен скайпа, който ще направя. Ще се го направя. Ще правиш ли фен скайп? Аз ще имам си фен скайп, да. И ще сложа в описанието на клипа. И ако някой знае или може да ми даде премиум акаунт, моля дайте. Защо премиум акаунт? Защото сега в момента този сервер е за Mini Games, обаче ето виж, той няма, докато оригинал, в смисъл, той е за кракната Minecraft. Не е онлайн мод. Докато тези, които са онлайн мод, там има много хора, има много видове геймс и там ще правя по-яки клипове. Когато съм с купена игра, с премиум акаунт, мога да играя хексите, ако някой знае какво е това. Това е мод пак. И мога да играя най-новата версия. 64 аз и в момента мога... 68 мода. Аз и в момента мога да играя, но това не е най-новата версия и няма един от най-яките работи, и магийки и така нататък. Ако някой... Значи, не знам, да, наистина малко съм нахален. Ако някой от вас си е купил премиум акаунт, сега да ми го даде, но просто разберете, аз не съм толкова... Аз съм върху тебе, Енвил. Не си върху мене. Ей, той тебе. Ти се движиш, нали? Не. Значи ти не движиш. И аз просто не съм толкова... И сикърите биха... Това между другото беше първата игра, в която да е такова.
Аз ще изиграем още една. И... Да, сега ще играем още една. Пак хайде си. Ще имам. А, не, И на моята. ако наистина, да, и аз мисля, че съм малко нахален, ако такова, моля ви, просто, за да може да стават много по-интересни клипове, защото почти всичко вече в Minecraft е преалокант. Но просто 40 лева аз не мога да дам. Понеже да скоро... Нали... Скоро минаха празниците и така нататък и аз сега просто точно сега нямам никакви пари и не мога да си го купа. Много исках да снимам. Мислех докато не си намеря преалокант да не снимам, но просто много ми се снима. Аз това искам да ми стане нещо като хоби, защото гледам си да няколко Майнкрафтъри и така да ги че в YouTube качват. Много е според мен яко. Аз все още не знам. О, не! Аз съм сикър. Честно ли? И то на то мапнет не го обичам. Няма на меч. Аз се кача на мапа. Аз дойда да те видя. Аз съм лоп. Искаш ли да му покажеш на камерата? Аз съм вече горе на мапа. Опа! Тъкнах се! Те ме пича, аз се тъкнах. Ето. Кажи ми да тръгнеш да търсиш. Вече забелязах едно. А защо се стъквам? И ако някой наистина може да ми направи преалокант безплатно, наистина, моля ви. Понеже и на мен ужасно много ми трябва. Аз просто не знам, ще ви бъда безкрайно благодарен. И къде си? Ако искате, даже може да снимате с мен, ако ми дадете преалокант. А ти къде си, бе? Аз съм и аз не знам къде съм. Нема тук, бе. Стига, бе, това съм аз! Не си ти. Аз съм, бе! Стига, бе, идиот, какво му би? Вече си сикър. Оле, как съм добър сикър. Къде отиде, бе, бахти? Много цепи. Айде, отиде. Много съм добър. Щом си съм много добър. Си търся сам, среди се колкото искаш. Ти си едно килиме. Да, съм сложен по-добър от тебе. Да, по-добър за теб, за какво те намерих, бе, защото ти постоянно бягаш. Да, това е Ето го, това е мой приятел. Да, вие в началото ти погледняхте. Аз се кача горе. Няма да се качвам горе. Още пък повтарям, може би съм нахален, но... Къде се качваш горе? Няма да кажа. Аре, море са е! Шанс. Не ма бих убивал. Някъде от тук е. Това че се кача някъде от тук. Да, точно там. Да, направо горе си. Къде се качваш, бе? Не знам. Добре, се едно, не ви пука. Ако ми дадете просто преалокант, ще ви бъда безкрайно благодарен. Защото ако не намеря преалокант до 2-3 седмици и вече ще си купя, наистина. В смисъл няма само аз, ние с него ще съберем пари и ще си купим, понеже и той няма. И ще го изпълним двамата. Да. Не бе, и това е. Не, бе, там ще правя, няма да купувам. Като се качвам горе ми лагва. Защото ти е слабо компютъра. Макар че са 2000 лея, ама само 90. И имам вик, лагва ми като се кача горе и не мога да се кача. Ти кажа, ти е слабо компютъра. Аз се качих. Да, му е слаб. В момента стил с 60 FPS. Да. Айде, боссе! Виж после в клипа. Мри, бе. Даже хората сега ще го видят. Ти не мога ми повярваш. 60 FPS. Да. Ами... Да. Имаш с 60 FPS, колкото и т.е. тук не е истински, ма няма го убивам. 60 FPS, 59 FPS, 58 FPS, Хайдер с 3, аз тук виждам двама. 60 FPS отново. Пада до 45 и се качи до 60.
Аз виждам Сега в момента са 53 FPS. Виждам единия, само един. Виждам. Добре, играта свършва след 20 секунди. Да, няма да го убивам. Може да губим. Виждам се, ако намериш другия, ще го убия точно. Аз няма да играя повече и Хайдесик. Това мисля да е този клип. Ти какво ще кажеш? Мой, колко да ме посна. Тай ме ще май ще побия. Убих го. И стикърите победиха. Тоест аз победих. И добре, мислям да е това. Довиждане до следващия път. И харесате, коментирайте и там, абонирайте се и така.